Приятели, искам да ви разкажа за новата инициатива на Идея Вита, а именно проектът, който е ориентиран към младите хора и сме го заглавили Младежта – нашето бъдеще. Каква беше идеята, която ме вдъхнови, за да ориентирам този проект именно към младите хора? Идеята е, че в този свят, в който живеем, младите хора все повече се чувстват некомфортно и не могат да намерят лесно и бързо своето място. Затова ние решихме, че е добре да ги подпомогнем, като дадем своя опит и своите знания на практика, получени през тези 2 години и 4 месеца, от които съществува Център Идея Вита. И по този начин да можем да вдъхновим някои от тях, които биха желали да се включат евентуално по-късно като наши доброволци, наши партньори и дори хора, които да работят с нас. Така че проектът е вдъхновен именно от това да дадем съвсем на добра воля нашите опит и знания на всички млади хора, които са готови да ги получат. Обучението ще бъде в 4 модула, които са изцяло свързани с дейността на Център Идея Вита. Първият модул, това е здравословно хранене. Вторият модул – енергийни, двигателни и лечебни практики. Третият модул е биодинамично и природосъобразно земеделие. И четвъртият модул е модератори, координатори и организатори на събития и промоция на продукти. Във всеки един от тези модули сме предвидили обучение, което се състои от теоретична и практична част, с възможност практиките да могат да се провеждат в базите на Идея Вита, които са центърът на улица Лерин 64, болен центъра, който се намира на булевард Витоша 139, и градина Вита. Така че който желае и е вдъхновен от нашите идеи, от нашите цели, които си поставяме, може да се запише на мейлите на Идея Вита, по телефона, във Фейсбука или направо чрез сайта, да даде своите координати и съответно да окаже за кой от всичките модули иска. Може и за повече от един модул, стига хората да имат достатъчно време за това. Ще приветстваме всички с добре дошли и ще направим едно общо събиране, на което всъщност ще дадем старт на този проект през началото на февруари. Благодаря на всички, очакваме ви!